Здравейте! Виждаме се след лекцията ви на третото издание на BIT конференцията. Лекцията ви беше посветена на настройки на бази данни. Бихте ли дали, ако е възможно, в минутка-две синтеза от нещата, които казахте? Здравейте! Румен Йонов се казвам от Tajisoft, Database Developer. На лекцията дадох един конкретен пример, как в нашите компании са се справили с перформанс проблем, който е възникнал основно в базата данни, поради това, че много различни приложения използват и най-съща база данни. И отделяйки част от обектите в отделна база, променяйки не само базата, ами и част от апликейшена, успяхме да постигнем в пъти увеличение броят на играчите, които ползват нашето приложение. Тук беше добре да кажем, че нашата компания се занимава с това, създаваме софтуерна платформа за покер. Всъщност човек като чуе покер си представя само веселата и игривата част от страна на клиента, но отзад съдат огромни масиви от данни, както може да се досета. Въобще как се управляват такива процеси? Това, което ние се опитваме да правим и за сега се справим в някаква степен, е, че се изгражда мрежа, която съдържа множество специализирани сървъри за управление на играта покер. Наричаме ги покер сървъри или гейм сървъри. Наша разработка са. Те използват за съхранение на данните SQL сервер база данни. Операторите и множество служители достигат до тази информация с web application. Имаме web application, с които се конфигурират игрите, с които се гледат репорти, как са протекли игрите, а правят се анализи. И приложения, с които се правят интеграция с вече други съществуващи приложения или други такива подобни мрежи, за да можем да направим игри, които не са обслужват само от една конкретна мрежа, а в няколко мрежи се тъпнат по някакъв начин вързани. За финал само един въпрос. Кое е по-голямото предизвикателство във вашата дейност? Сигурността или скоростта? За мен е производителността, не че е маловажна сигурността, но има и други хора, които се грижат за това. Аз като девелопер на база данни използвам стандартните препоръки на Microsoft, тъй като това е нашата платформа, Microsoft SQL Server. И спазвайки без практиките, то там се заключава моята роля в гледна точка на сигурността. Иначе има едни други екипи, които се грижат за сигурността от гледна точка на това софтуера, който се използва от крайните потребители, той да е по някакъв начин секюрнат, така че там да няма поне да няма тривиален начин нещата да бъдат личните. Много ви благодаря за отделеното време. Благодаря на вас.